Здравейте, аз съм Дана и се намираме в ВГ школа Васил Левски, където правим дебат за къде ще живее по-хубаво, в България или в Англия. Аз съм Александър Иванов и обичам баскетбол. Това ми е отбора. Аз съм Мира. Аз съм Деси. Здравейте, аз съм Петър и аз харесвам футбол и това е моят отбор. Антония, аз се казвам Антония и харесвам да рисувам. Аз се казвам Габриел и обичам спорта. Нашият отбор е за Англия, защото ние мислим, че Англия е по-добро място да живеем. Защото те в България има много бездомни хора и те са по улиците и нищо не правят. Има такива неща в Англия също. А в Англия, тук, като видим бездомни хора, ние им даваме храним ги и се пазим за тях. Аз съм Любомира и аз ще говоря за природата. Природата ни в България е по-добра и по-разнообразна и много повече растения живеят в климата на България. Аз съм Габриел и ще кажа за NCS картите. NCS картите ти позволяват да стоиш в болницата безплатно за сметка на държавата. Това е добре, защото, например, ако се разболееш, както моята сестра имаше някаква инфекция на дробовете и тя трябваше да стои в болницата 3 дена и не ми излезе, не платихме нищо, беше безплатно. Според мен в България е по-добре, защото тук, когато идват българи, англичаните ги мислят за емигранти и не им дават много права, докато в България имаш всички привилегии и не те имат за емигрант или нещо такова. Аз се казвам Антония, ще говоря за природата в Англия. След града има много красиви поляни, въпреки че в България има много красиви планини и природата е много красива. Но тук има паркове, в които няма камъни, откъдето децата могат да се наранат. В България има само една презалка и когато е много топло, тя става много топла и не може да се презадаш по нея. Иска да отговоря на Деси, че не е вярно. Ние, когато отидем в България, не се мислиме за имигранти, защото ние сме си оттам. И когато други хора идват в България, ние ни казваме, че са имигранти, ги вкарваме в нашата държава и са в нашата си държава. В България има природа, в Англия просто има трева и още трева. Сега съм от публиката и ще задаваме въпроси на двата отбора. Първо да почнем с отбора на Англия. Знаеш, Тони, какво имаш предвид, за коя държава искаш да кажеш, които приемат имигрантите като имигранти или които се мислят, че са просто нормални граждани? Аз казвам, че ние хората в Англия, ние приемаме българите като които са част от нас и ние ги наричаме имигранти. Къде климата е по-добър, в Англия или в България? Според нас климата в България е по-добра за живеене, защото е много по-топла и имаме зима, имаме лято, имаме и есен, имаме всички сезони на годината, докато тук повечето време е като есен и зима, защото има много дъжд и е по-студено. Не, само есен. И също така тук, по принцип е много мрачно и е по-депресирващо. Нашия отговор е, че в Англия климата е по-добър, защото през зимата е много по-топло. Защото през зимата в Англия в България, вали сняг. За да се образува сняг, трябва да е по-студено. А пък в Англия вали, а не вали сняг, вали дъжд. И ако беше толкова студено, колкото е в България, в Англия отопляването е по-евтино, за разлика от България. В България, ако искаш да се отопляваш на радиатор, както искаш
както е в Англия, ще ти струва много пари. Също и ако се отопляваш на дърва. А пък в Англия, например, с 10 паунда, моето семейство държи минимум една седмица. Бихте ли се върнали един ден в България и защо? Да, аз бих се върнал в България, защото това все пак е моята родина, там съм роден и аз я уважавам, въпреки че в Англия е по-хубаво за живеене. Все пак там са ми повечето от роднините и затова мисля, че там бих се върнал. Би било хубаво и бих живял там не много задълго, например, за лятните ваканции бих се върнал. Моя въпрос към отбора на България. Мислите ли, че ще промените мнението си за връщане в България след няколко години? Ние няма да си променим мнението за връщане в България, защото там е нашата родина и там сме родени. Не мисля, че някога няма да се върнем или нещо такова. Сега ще интервюираме капитаните на отбора, защото дебата свърши. Първият въпрос бил към Петър, който беше капитан на английския отбор. Мислех ли, че се справи добре като капитан на вашия отбор? Да, мисля, че се справих добре, но също беше много добре, че аз имах на приятел Габи и Антония да ми помогнат. Защото когато ако се сбърках, те ще могат да дойдат да ми помогнат. И въпросът към Алекс е, как мислиш, че се справя отбора като... Можеше да бъде по-добре, но начало беше хубаво. Можеше да бъде по-лошо. Благодаря за вниманието. С вас беше да. Нашето жури беше единодушно, че по-добрият отбор в този дебат е отбор, който защитаваше Англия. Поради което ние ви приветстваме, разбира се и вас също ви приветстваме. И сега заповядайте да ви раздадем грамотите за участие. Няма ли аплауз за